Освен административния панел, който е предимно за собствениците на агенцията за недвижими имоти или на строителната компания, и освен контролния панел, който е най-вече за самите брокери и тези, които публикуват самите оферти в уебсайта, естествено има и трета част, която е за самите клиенти, която е основна част от бизнеса, именно фронтенд уебсайта. Той е разположен с няколко основни елемента: лого, основно меню. В горното меню виждате, когато е логнат брокера, има два бутона "Моите обяви" и "Публикува обява". Съответно, клиентите виждат естествено опцията за смяна на валута, която автоматично сменя валутата, и смяна на език. Страничките, ето тези, се контролират от административния панел на уебсайта. Ето в случая, тъй като става въпрос за основното меню, ето от тук, от тези категории. Веднага след това следва слайдера, който, както вече казахме в първия разяснителен клип, може да се използва за реклама на цели комплекси, за отделни оферти или за атрактивни снимки, които рекламират дестинацията, която продава съответната фирма за недвижими имоти. Веднага след слайдера имаме текст на начална страница, който служи за оптимизиране. Тук може да напишете текст, който да привлича както вашите клиенти, така и да се индексира от самите търсачки, тъй като това е основен текст на начална страница. Веднага след него следва и търсачка по множество критерии, специализирана по основните категории, както също и търсене по референтен номер. Виждаме, когато сме логнати в брокерски профил, имаме "Моите обяви", "Публикува обяви". На начална страница имаме естествено списък с оферти. С топ оферта са отбелязани тези, които са VIP. Веднага след това имаме два типа информация. Едните са чеклисти, защо да изберете нас. Това са причини. Изключително важно е в момента да има именно такъв тип отметки. Това са причини, поради които клиента да избере именно вашата фирма и вашата агенция за недвижими имоти. Когато нямаме публикувана информация в текстовия редактор, имаме само заглавие в страничната лента, то става съответно причина защо да изберете нас. Когато имаме вече текст, то става линк и може да бъде отваряно като страничка. Тоест може да бъде ето виж, тук може да напишете желаната от вас информация. Тоест, когато имаме публикувана и информация, то става отделна страница. Съответно, може да има и под страница на самата страница, може да го изтествате. Всяка една страница естествено завършва с контактна форма, чрез която посетителите могат да се свързват с вас. Това е основен бизнес модел, нарича се landing page, за да може всяка една страница да има достатъчно добре подредена контактна форма, за да може потребителят да не губи време, да сменя бутони, да натиска по някакви други страници, за да може да ви пише максимално бързо. Така, освен на самата оферта за недвижими имоти, на начална страница в сайта имаме и преглед на офертата. В преглед на оферта виждаме снимки с приложен воден знак, както показахме в предишното видео. В дясно са разположени критериите, които е задал съответния брокер. Тук е за закачената от него снимка с неговите контакти. Вие предложете цена и направи запитване. Водят към с плавно спускане водят до контактната форма отново, където може да се напише писмо до агенцията и до брокера с неговите контакти и естествено отново причини. Това е един допълнителен магнит в маркетинга и в дигиталните агенции го използват за допълнителни
аргументи клиента да ви пише, т.е. да няма момент, в който той да се разколебае. Стигнал дори до тук да има мотивацията да напише писмо и да отправи своето запитване. Естествено, за тези, които разглеждат само, е пуснато и нови оферти, които дава сродни оферти, за да може клиента да погледне подобни предложения, ако това за него не е достатъчно атрактивно. Това беше последният от трите клипа, представящи три основни компонента на софтуера за недвижими имоти. Административния панел, разположен на името на вашия вебсайт /maxadmin. Вторият елемент е контролния панел за брокери, който е достъпен през логване на брокер в самия веб. И третият основен елемент е самият вебсайт, който е с начална страница и преглед на обява, също така и на вътрешни страници, който служи за основен бизнес на фирмата, за достъпване на повече клиенти и връзка с управление на запитванията и заявките в самия вебсайт. Ако желаете да се възползвате от възможностите на софтуера за недвижими имоти и на изработката на сайт за недвижими имоти, свържете се с нашия екип маркетинг и продажби, за да разберете повече за възможността как този софтуерен продукт и тази технология могат да бъдат успешно, може да закупите успешно този софтуер на съответните телефони в нашия вебсайт maxprogress.bg, на контакти, може да се свържете с нашия екип.